си слагам на мама спирала. И да е по-хубава, така се прави. Отцепахте малко. Еми, внимавай. Готова ли съм? Чека на горната мигва. Ау! Отвори си очичката. На очичката не може да се отворя да ми слагаш спирала. Айде, стига толкова. Готова ли съм? Да. Хубава ли съм? Отцепахте малко. Няма нищо. По-арт. Порта си те измия отвънка с мокра къпчка. Ето само отвън да не отвън. Отвън. Много се хубава. Да. Я да видим. Ми, цункай ме, ако съм хубава. Много